Копривщица е един от малкото градове в България, които напълно са запазили архитектурата на възрожденския период. Кълдъръмени улички, каменни мостове и чешми и най-вече впечатляващи къщи, функциониращи като семейни хотели. Освен къщите музеи, семейен хотел Астра е един от най-типичните представители на възрожденска Копривщица. Разположен е в живописната част на града, в близост до центъра му и до атрактивните къщи музеи. Семейен хотел Астра предоставя на гостите си 6 двойни стаи и един апартамент, както екстериора, така и интериора на хотела е подчинен на старата възрожденска копривщенска архитектура. Не липсват и живо изписаните обрамчени с цветни пана и изографисани с орнаменти стени. Всички стаи разполагат със собствен санитарен възел с душ кабина, локално парно, телевизор с кабелна телевизия, безплатен интернет. На очарователните чердаци са обособени кътове за отдих. Навсякъде имате възможност да се любувате на прекрасен изглед. Най-впечатляваща е лятната градина с невероятното си озеленяване, с десетките цветя, отглеждани с много внимание и любов. В семейен хотел Астра може да опитате домашно кисело и прясно мляко, вкусни закуски и гозби, приготвени от любезните домакини. Гостоприемните домакини се стремят да задоволят всяко желание и прищявка на гостите си. Не случайно, повечето посетители стават постоянни клиенти. Гостите могат да разчитат и на удобен паркинг. Семейен хотел Астра – стил, естетика, домашен уют, комфорт, удобство, удоволствие и гостоприемство. Семейен хотел Астра, град Копривщица, България. Типичния възрожденски дом.